в този тържествен за вас момент съм сред вас, абсолвентите на филологическия факултет. Са мои студенти, а не малка част от вашите преподаватели са и мои студенти. За вас днешният ден е радостен. Желая ви всичко добро и на добър час. Думата за приветствие има декана на филологическия факултет, доцент доктор Иван Чубанов. Уважаеми колеги, отдаването на почет към създателите на славянската писменост и култура, към светите братя Кирил и Методий, замислен първоначално като училищно тържество, той се превръща в всенароден празник на заслужилите българи, с каквито е богата историята ни. На всички тези, които със своя ентусиазъм и творческо вдъхновение са издигали духовното равнище на българския народ, които са живата и вечна връзка между миналото, настоящето и бъдещето. В този ден вие се разделите с колегите, прекарали заедно няколко години, със своите преподаватели с университета. Малък по площ, но играещ важна роля в живота на всеки студент от Пловдивския университет. Място за приятелски срещи и разговори. Несъмнено ще остане незабравима. Незабравима със своята непосредственост, топлота и даже интимност, които сте натрупали през годините, прекарани в университета. Това създание, които остават за цял живот, които дават повод за самочувствие и гордост, знания, които ви извисяват в духовно отношение. От сърце ви желая здраве, лично щастие и дразновение при постигането на успехи във всяко благородно начинание. Добър път! Скъпи абсолвенти, ден като днешния е паметен за цял живот. Казвам го с известна завист, защото в професионалната ми памет той отсъства. На българина все нещо ни пречи да се влюби. Я някоя възстание, я някоя революция, я някоя национална катастрофа. От толкова обществени събития едно любовно възстание не може да вдигне глава. Това слово идва ред на най-важното. Идва ред на клетвата на випускника на Пловдивския университет, след която виждаме Аз, възпитана на Пловдивския университет Паисий Хилендарски, като навлизам в редовете на българската интелигенция,